Здравейте, хора! Днес ще караме скейтборд с Петър и Радо и аз. Първо, Петър ми показва как людея, после аз си вземам телефона и кръста като луд. Зато. Ай, махни се, Петре, първо съм аз, нали? Ето Петър взема. Ето. 1, 2, 3, 2, 1, 0. Давай, Силмари! Давай! Ето, здравейте хора, ето да е там от... Ето, гледайте, много яко стана. Хора, аз сега си позувам и гледам телефона. Айде. Малко телефона се повреди. Не, добре, просто се изкъчи. Теф, ръката, нов опит. Малко стана нещо лошо. Не ме бутей, моите. Не ме бутей. Аз правя. Чакай, бе, не ме бутей. Искам ви докъде спях, ето. До тука спрах. Преди да отида на пътя ми сгажат коли. До тука за малко да отида натам. До тука спрах. Къде ми? Това крак. Ой, майко. Умано е, Петре, къде ми? Не е нормално. А ти Не е нормално. Това не е умано сега, е Петър. Ужас. Сега съм... Почваме с Петър. 3, 2, 1. Давай! Лайк давайте! Радо, ти не се показва. Ти може да се показва. Как би си, Петре? Много ясно. Трябва пак да се опитаме да му отида някъде по-надам. Добре. 3, 2, 1, старт! Правим клип. Здрасти. Ето лайк. Дайте лайк за Петър. Той е най-як. Чао на всички! Ти би от нас! И не последвайте! Да, още